Разговаряме с Димитър Белчев. Доста интересен матч, оспорван. Твой коментар. Ми два добри отбора. Се получи добра игра. Предвид и заряда, така да се окаже, леки закачки извън терена обаче. Радвам се, хубав матч. И най-хубавото, ние сме победители. През цялото време водихте в резултата и в играта, но като че ли малко преди края имаше така един момент, в който беше стресово. Ами, типичната българска черта, поведеш в матча, почувства се сигурен, отпуска се гъста, така казано. Успокояваме се и в реда на нещата е да те догонят, след това пак да натиснеш. Нещо такова се получава. Самият турнир по мини футбол имам доста бивши футболисти на Черноморец. Лично ти как си спомняш тези времена, когато преди 15 години, когато в Бургас имаше футбол? И хубави времена бяха, за съжаление. Казваме, че бяха отдавна, но сега изпитваме пък удоволствие, така за развлечение, да се разтовариме психически и физически от работа. Поне аз така го възприемам, затова идвам. Лека физическа форма се поддържа, което не е най-важно. До къде искате да стигнете в турнира? Аз лично съм тук, за да се забавлявам. Не гоня никакви цели. Моята цел е колко може по-високо, но не е фикс идея. Първо, второ и така нататък.